Така, здравейте и от мен. Аз съм Ирена и ще ви запозная с подобренията в клиентски център за версия 24. Като цяло, новите функции предоставят по-голям контрол и гъвкавост при работа, което води до значително подобряване на клиентското изживяване. В следващите минути ще ви запозная с ключовите функции, които реализирахме в новата версия 24 за клиентски център. Фокусирахме усилията си върху подобряване на клиентското изживяване, като всички подобрения са насочени към предоставяне на по-голяма гъвкавост, контрол и удобство, както за администраторите на ERP-NET, така и за потребителите на клиентския център. Основните новости за тази версия включват разширени функции за контрол в навигаторите, възможност за скриване на модул поръчки, възможност за скриване на редовете на документите фактура и поръчка, както и възможност за сваляне на прикачени файлове към фактура. Така, да разгледаме първо новия подобрен грид контрол на навигаторите. Основната ни цел при този апгрейд беше да осигурим повече персонализация за потребителите. Това означава лесно пренареждане на колоните, скриване и показване на колони, както и запазване на направените промени, така че при следващо отваряне на клиентския център настройките да останат същите. Освен това, въведохме нови функции за анализ на данни, като възможност за сумиране на стойности, групиране по категории, както и по-ефективни опции за филтриране и търсене. Нека да преминем накратко през отделните функционалности. Обща сума. Тази функция изчислява сума за цялото съдържание на навигатора. Най-отдолу в колона номер на документ могат да се видят общия брой записи, а в колона сума се показва общата сума. Така лесно и бързо с един поглед на навигатора може да се види примерно общия брой фактури или общата сума на чакащите плащания. Добавихме и две функции, които помагат за по-добър анализ на данните, но също така дават възможност потребителите да организират интерфейса съобразно техните нужди и предпочитания. Първата е групиране. Тя позволява данните да се групират по определен показател, примерно по дата. Групирането става по познатия от веб клиента начин с провлачване на хедера на желаната колона до указаното място. Така данните се групират съобразно тази колона, в случая по дата. Разгрупирането става като хедера се повлачи обратно на мястото си. Втората функция е обобщение по групи, аналогично на общото сумиране, но резултатите се показват за всяка група, в случая за всяка дата. Примерно, за всяка дата имаме брой поръчки и обща сума. Филтър по колона, отново аналогично на веб клиента. Чрез тази функция данните се филтрират въз основа съдържанието на определена колона. Примерно, можем да филтрираме съдържанието на навигатора за конкретна дата. Функцията улеснява търсенето на конкретни записи по даден критерий, като желаният резултат се намира бързо и удобно. Бързо и удобно търсене на дадена информация осигурява и добавяне до всички навигатори Search Box. Тук може да се въведе дума, отделни букви или цифри и се филтрират редовете, които съдържат въведеното. Търсенето се осъществява във всяка колона на навигатора, както може да се види от примера. Избор на колони. За версия 24 подобрихме опцията за избиране на колони, като добавихме функцията запазване на изгледа. Потребителите могат да персонализират навигатора, като скриват, показват и пренареждат колоните, а настройките се запазват при следващо отваряне. Така потребителите могат лесно да организират интерфейса съобразно техните нужди и предпочитания. Освен това, в чакащи плащания добавихме ново поле брой просрочени дни. То предоставя полезна информация на потребителите, а новата функционалност на навигаторите позволяват по него да могат да се сортират, филтрират или групират чакащите плащания, което е едно допълнително удобство. Така, следващо подобрение за версия 24 е добавената възможност за скриване на модул поръчки. Примерно, ако клиентският център се използва само за счетоводни нужди и искате потребителите да могат единствено да виждат и свалят фактури, тогава с новата JSON настройка IsOrder Enabled можете да ограничите достъпа на потребителите до модул поръчки. Тази настройка не само увеличава сигурността на информацията, но и опростява интерфейса за потребителите, като им позволява да се фокусират единствено върху необходимите фактури.
без да се разсейват от ненужни за тях данни. Настройката се извършва по стандартния начин в поле Settings с дефиницията на уебсайта на клиентския център. Следващата функция, която ще разгледаме, е възможността за скриване на редовете на документите. Примерно в определени ситуации може да има разминаване между редовете на документ фактура и бланката за печат. В тези случаи е възможно да не искате потребителите на клиентския център да виждат редовете на документа. За да решим този проблем, разработихме нова JSON настройка HideLines. С нея, когато потребителите отворят документ фактура или поръчка в клиентския център, редовете на документа няма да се визуализират. Това опростява изгледа на документите и намалява потенциалното объркване, като предоставя на потребителите ясна и прецизна информация. Следващата функция е изключително удобна при работа с фактури. От версия 24 в клиентски център, освен че може да се свали самата фактура, вече е възможно да се изтеглят и ако има приложения към нея. Такива приложения могат да бъдат примерно протокол за извършена работа или протокол за предаване или гаранционна карта за определен продукт. Приложенията се прикачват като прикачени файлове към фактурата и в клиентския център тези файлове се показват в панел под хедера на документа. Всеки файл е на отделен ред и може да се свали с един клик върху него. За да се покажат обаче файловете в клиентския център, предварително трябва при създаването на фактурата в ERP-NET да се окаже изрично за всеки файл дали да бъде достъпен от клиентския център. За целта добавихме ново поле Access Permissions, което е достъпно в изглед детайли на панел файлове в ERP-NET. Чрез това поле се определя кой да вижда прикачения файл. По подразбиране, стойността на полето е вътрешни потребители. За да се покаже файлът в клиентския център, стойността на полето трябва да се промени на вътрешни и външни потребители. Тази настройка трябва да се направи за всеки файл по-отделно и всички файлове, които са маркирани по този начин, се показват в клиентския център. Панелът с прикачените файлове ще бъде видим в клиентския център, само ако има прикачени файлове към фактурата. Като последна точка бих искала да отбележа, че добавихме нов таб клиентски профил в главното меню, разположен е отдолу в менюто и предоставя основната информация за фирмата клиент. Тук могат да се видят всички важни детайли за създаване на фактура. Така потребителите на клиентския център имат удобен достъп до информацията за преглед и проверка. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за вниманието.